Приятели левскари, левскарки и вие малки левскарчета. В днешния епизод ще ви запозная с един човек, когото аз познавам от дълго време. Той е толкова откачен, че на 16 годишна възраст е вазирал от тях, за да гледа матч на Левски в чужбина. В момента се занимава с такава дейност, че трябва да се грижи за над 2000 човека. Преди да започнем, абонирайте се за канала, цъкнете и камбанката, така няма да изпускате следващото видео, което кача. Последвайте ни и в социалните медии Instagram, TikTok и Facebook. А сега, време е да започваме. Приятели левскари и левскарки и малки левскарчета, намираме се при доктор Станимир Качешмаров. Здрасти, докторе, много е приятел. Не съм те виждал в докторски дрехи. Все по други поводи или на мачове се виждаме, така че да. сега малко по работа. Кажи сега как стана от Левски, да започнем така. Откъде дойде това в тебе? От семейството или от лично твой избор? Интересното е, че в моето семейство никой няма активен спортист или активен фен на някакъв спорт, нито по бащина, нито по майчина линия. Дойде си органично от тайфата пред блока, всички бяха левскари, слава богу. И така се случиха нещата. От малък не мога да ти кажа от кога точно, но винаги съм се усещал левскар. Кой беше първият мач, на който отиде? Спомняш ли си го? Или гледа по телевизията, да кажем? Първият мач, да ти кажа, не мога да си спомня точно кой беше. Имам спомени за някакви мачове с такива много ранни със Славия на националния стадион. Тогава на Герена не се играха мачове, защото беше... Буренясал. Да, само на националния играеше Левски тогава. И първото усещане, като влязох през входа и видях стадиона, огромното нещо, до ден днешен си го спомням това усещане. И оттам нататък вече мачовете на Левски. 90-те години бяха интересни години да ходиш на мачове в Б-сектор. Така беше, да. Кой ти стана първия любим футболист, който те запали и да се влюбиш и в него, и в Левски? Значи ти знаеш, но да споделим и с зрителите, аз винаги съм падал по вратарите. Моят любим левскар е Иванков до ден днешен. В моята компания знаеш Митко Иванков и до ден днешен това си стана като лавче. Продължавам да го викам по стадионите неговото име, въпреки че той отдавна не е активен футболист. Така че той ми е любимият футболист, бих казал, на Левски. Въобще, който, когато съм започнал да гледам, той беше в разцвета на кариерата си и така, и до ден днешен той ми е любимия футболист. Митко Иванков, аз го виждам често в едно заведение в Диана Чайника. Ще взема един автограф за тебе. Значи, ето тук пред хората няма как си избърне. Най-голямата ми мечта е, никога не съм имал негова фанелка. Шансът да има някаква фанелка, която да иска да се раздели е минимален, но това, това за мен би бил такъв връх в колекционерството на артикули. Не връх, защото след малко ще разкажем за истинския връх в колекционерството на артикули, свързани с Левски, но да имам негова фанелка за мен би било нещо много голямо. За колко хора се грижиш в кабинета и идват и често левскари, тъй като тук е брандирано, имаш левскарски календар, след малко ще кажем и защо виси на стената. Да. Левскари, говорите си за футбол? Имам пациенти левскари и то такива, които милеят за тази идея. Те са вече на възраст, някои са имали по-тесни взаимоотношения с клуба или са били част от него. На какви позиции не мога да ти кажа. Като включително един пациент наскоро ми донесе бутилка шампанско брандирана от последната шампионска титла на Левски. Покана за официалното парти, някакви такива артикули, които те са не били негови, нали, той ги е получил и ми ги донесе в къщи забравих да ги взема тях. Виж, сега се сетих, че може да ги покажем. Така че имам приятели левскари, говорим, страдаме някой път след друг матч се говорим весели неща, но да си левскар не е лесно. не. Особено в днешни дни. Кажи сега за календара на стената. Кои са тия момичета там? Календара, който виждаш и ще покажеш на твоите зрители, е на Академия Левски девойки Under 13. За момента това е единствената гарнитура девойки в Левски. Това е календара с моята дъщеря. Тя е вратар в отбора на Левски девойки. Като държа да подчертая, че аз никога не съм я насочвал, нито съм ми казвал, че спортуваш футбол, че тренираш футбол или
че бъдеш вратар, още от самото начало, детската градина с всички момчета и само тя момиче ходеше на тренировки по футбол. Тогава, мисля, в тяхната градина Национал идваха да ги тренират. И още от тогава е вратар. И един ден седим си на морето и гледам във Фейсбук профил на ПФК Левски, обява, че почват селекции за момичета отбор, нали, който да тренира структурирано, систематично на Герена. Викам, тата, искаш ли да отидем да видим? Тя вече беше ученичка, ми вика, искам. Викам, добре. И записахме, беше нещо 5-8 август, дойдохме на Герена там до административната сграда, дойде Топозаков, треньора Петракиева, която ги води до ден днешен. Минаха един месец селекции, след това я оставиха. И така, тя е един от двамата вратари в момента на Девойки Левски под 13. Баща и фен на Иванков, детето... Явно се предава по някакъв... Има нещо по някаква линия, да. Айде сега да ни покажеш колекцията. Добре, сега ще поделя с вас един от най-силните ми спомени и преживявания като фен на Левски. Това е гостуването 99-та от евротурнирите на Хайдук в Сплит, Хърватия, по което време аз съм бил на 16. И разбира се, аз нямам право да напускам държавата без разрешение. На 16 нашите са имали виждането да ми разрешат да пътувам с автобуси с фенове до Хърватска, най-вероятно да ми дадат пари, защото аз тогава 16. Съм бил тотално независим от нашите. Германски марки. Абсолютно марки, куни в Хърватия. 99-та година гостуване в Хайдук на Сплит от евротурнирите. Това е екип от 99-та 2000-та година. С този екип, нали, съответно играеше Левски тогава. Нашите имат смелостта да ми разрешат по официален начин, като нотариално заверена декларация, че ми разрешават да посетя екскурзията за участие, нали, на Левски в този матч, 99-та година. Матчът се играе на 16 септември, ако не бъркам. Тоест не съм бил и на първи учебен ден за съответната година. Това е паспорта, с който съм пътувал. Една странно изглеждаща тинейджърска снимка от ония години. Много лошо гледаш. Много лошо гледаме, как фен. Като паспорта е издаден на 14 септември, т.е. един ден преди да тръгне автобус, аз изимам паспорта. Всичко се случва в последния момент на тъгъдък, пътуваме, като включително самото пътуване беше много интересно, защото това е 99-та година, е точно след края на сръбската войната, нали, когато НАТО нападна Сърбия. И ситуацията беше следната: караме по магистралата и изведнъж рейс се отбива от магистралата, слиза през някакъв понтон, защото моста го няма. Просто виждаш как ракетата беше ударила моста точно в средата и изтърчаха само така едни арматурни железа, бетона го няма, иначе останалата част от магистралата си окей, но просто моста го няма и така на 3-4 пъти се налагаше рейса да слиза долу през някакви временни пътища. То влязохме в Хърватия, тогава имаше къщи, нали, такива надупчени от взривени, от огнестрелно оръжие, така че беше интересно и самото пътуване. Като трябва да подчертая, че бяхме няколко автобуса, сега не мога точно да си спомня колко, но на всеки автобус на хърватската граница 2 патрулки, една отпред, една отзад, и когато спирахме през определен интервал от време, на входа на бензиностанция заставаха 4 с автомати и пускаха по 3 човека вътре да си купят или до туалет, не излиза следващите 3. И разстоянието от София до Сплит го взехме на отиване за 27 часа. Това беше нарочно направено така от тях, карали сме по няколко пъти с 40, за да може да пристигнем в Сплит около 2 часа преди мача, да няма свободно движение из центъра, защото, нали, това е предпоставка за такива после кадри по новините. Оттам директно на мача ни пуснаха в сектора, мина мача 0-0, Гонзо можеше да промени нещата, но не му беше ден явно. И свърши мача на връщане по същия начин. Патрулки, спиране само за туалетна, тия са автоматите пак и съм сигурен, че
в пълнителите не бяха хълсни патрони, да ти кажа. И още нещо като артефакт от този матч, сега ще покажа. Айде да видим. Това е снимка, която наскоро попадна при мене, публикувана е във Facebook страницата Трибуна Левски. Може да видите. Ето доказателство, ясно, че същото лице е било в агитката, гледа лошо и обсъжда нещо важно с тези органични фенове на Левски, които са и голи повечето от тях. Така че това беше едно от най-така запомнящите си ми пътувания за гостувания на отбора. Ходил съм по същата схема и в Истанбул с Галатасарай, къпахме се в Босфора. Дълга история. Между другото, на този стадион на Галатасарай за първи път може би ме хвана страх от срещната публика, защото нямаше никакви свободни места, беше фул мак стадиона и тия в един глас всичките като ревнат. На много мачове Левски, ЦСКА съм ходил, нали, в Европа, обаче там беше наистина страшна атмосферата, тресе се и така усещаше малко страх, нали, да си по-кротък, защото тия ако рипнат, може да не върнем обратно през капитан Андреево автобуса, но слава богу всичко мина нормално. А последното гостуване извън България, което беше с Ружен Берг в Словакия. Моя кум живееше тогава там, да съвместих двете неща с гостуване и с гости. Ето сега и една наистина запомняща се история за най-ценното нещо, което притежавам, свързано с Левски и с историята на нашия любим клуб. Това е картичка, една от най-популярните на Георги Аспарухов, с потвърден от неговата съпруга автентичен автограф. Негов автограф. Като тук историята също е запомняща се. Тази картичка, тя ме намери мене и дъщеря ми, а ние не сме я търсили. Ситуацията е следната. Една неделя обикаляме центъра на София, съпругата ми трябваше да си търси рокля за една сватба, на която бяхме поканени. И докато тя беше в един магазин, аз и дъщеря ми се разхождаме по Солунска и до едни кофи за буклук виждаме оставане едно табло от дебел картон с рамка и изрезки на разни моменти на Левски от историята на клуба, но да личиш, че е много старо табло, прашасало, разнебитено. И аз викам, тате, виж, някой изхвърлял това табло, дай да си го вземем, ще го изчистим и да си го сложим в гаража или някъде в къщи да ни помня за клуба. И взимайки го, виждам тази картичка, която беше най-горе в средата сложена. Викам, виж, има и хубава картичка на Гунди. И взимайки таблото ми направи впечатление, че върху нея има нещо написано. И в първи момент си казах, няма как това да е, нали, автограф на Гунди. Но взех таблото, така леко потъгъл на светлината го сложих и видях, че това не е отпечатан, не е нещо отпечатано, а има самата повърхност на картичката е наранена. И тук, точно в този момент, просто не можа да повярвам, че има дори някакъв минимален шанс това нещо да е автентичен автограф. Пак си казах, или някой го е изкопирал, или някой го е изимитирал, но реших да проверя ситуацията, как обаче мога да провериш един автограф на Гунди истински или не. През една от популярните групи на левскари във Фейсбук успя да стигна до човек, който показа снимка на тази картичка на съпругата на Гунди и впоследствие тя е потвърдила, че има нещо много специфично в изписването на една от буквите в този автограф и според нея това е автентичен негов подпис, което прави тази картичка безценна и вече семейна реликва, която ще си предаваме от поколение на поколение. Така че по някой път нещата те намират, а не ти тях. И човекът се замисли, някой е имал. Пазане толкова време, защото самата картичка от сезон 64-65. Пазена е, някой е видял Гунди, е взел автограф. След това е седял най-вероятно в някакво мазели таван на стена. Може би човека, който е взел, е починал. Негови наследници или тези, които си купили апартамент, я изхвърлят до кофата и оставят. И аз и дъщеря ми минаваме в този момент и я виждаме, защото можех и да не обърна внимание, просто да подмина. Така че нещата, когато са писани да те намерят, те намират.